го, как си пръснал тук дрехите и всичко. Какво е това, бе? Майко, сина ми е наркоман и пиеница. Май! Чакай, майко. Те не са мои, тия, бе. Не са мои, казвам ти. Какво е това? Какво е това, те питам, бе? Какво е това, бе? Наркоман ли ще ми знаеш? Аз ще си към баща ти да видих, затова ли то гледахме ние, бе? Затова ли, бе? Димитре, ела тука, бе! Ела тука да видиш. Не сега да викаш татко, моля се, не дей да го викаш, моля се, не дей, бе, майко, ще обясня, моля се, бе, не дей да го викаш, бе, моля се, бе, виж, на колите пада, бе. На колите пада, бе, майко, моля се, бе, не дей, бе. Какво се развиква? Дай да видим, дай. Какво съм се развиква? Ти виж го. Аз ти казах лятната ваканция да го пречеш на сел. Ние остави го тука. Остави го, сега видяли ще се обадят от полицията, че нещо е откраднал. Това цигари ли са, бе? Наркомани ще ми ставаш ти, бе. Пияница, затова ли сме те отгледали тук с май... Гинки, отива татка, аз съм се оправям в него. Може се въдворявай, не, че аз не мога вече. Направо не мога вече, фърлям ръцете него. Фърлям ги тия ръце. Бягай, никакво съжаление после. Затова ли, бе? Уй, като ти лопна единия сега, бе. Като ти залюскаме сега, значи наказан. 3 седмици тук имаш 1 месец до училище, направо на село. Ще копаш и всичко ще правиш. И ще полем с тази градината.